Здравейте! И така, моята поръчка пак наново дойде. Това е Health Mission, това е един пакет с продукти, който е за цялото семейство, за хора с проблеми, за хора и без проблеми, просто да се приемат превентивно. Някои може би ме гледат за първи път и се чудат какво ли говоря в момента, нали? Ами, аз съм консултант, партньор, сътрудник, също така, на компанията Ever Health and Beauty, която е станала толкова прочута напоследък. И се радвам много и съм благодарна, че съм консултант на компанията Ever Health and Beauty, защото така аз съм се запознала с продуктите и ги ползвам. Аз и моето семейство и хората, които са покрай мен, почти всички ползват продуктите, защото те са уникални. И сега нека отворим заедно да видите какво е Health Mission и какво съдържа вътре, за да може да видите. Нашата компания, основният продукт е Алоe Вера, но не само, също така има много други хранителни добавки, много други витамини, които се съчетават заедно с Алоe Вера и става една бомба. Ето, всеки път ние имаме фактури вътре, като всичко си е законно, каквото се поръчка, всичко се описва тук. За да не става недоразумение, винаги казвам аз. Който е били турбички, което после... Като ме досва някой, така ги правя после. Си ги пазя за нервни случаи. Имам доста запазени, за това че аз винаги съм спокойна. Просто се успокоявам там. Какво имаме тук? Направих пиля. Отворих го с къса отворих. Момент. Това се получава понякога. Това е пробаланс. Пробаланс е уникален за хора, които имат ставни заболявания, за хора, които тренират, за нашите кокали, вътре минерали, много други витамини, които вече не може да ги намерите в храната, защото храната вече е химия и не съществуват такива минерали. Затова е добре да се взимат тези допълнителни добавки. Тук също имаме още турбички, още моите не виждат. Не ядоските муниси. Имам подарък. Интересно. Имам подарък. Това е една чашка, която тук виждам, извинявайте, че гледам малко така, но все пак единето си говори. Тук виждам, че е също мерилка. Това улеснява да си мерим. Има 5, 8, 30, 80 и 90. Хора, 90 мг алоe вера се приема на хората, които имат някакъв си здравословен проблем. Така. Напълнила съм се с балоните. Но ще ги спукам. Какво имам още? Ето какво представлява Health Mission. Ето тук е дадена цялата система, която е за червата, за целия организъм, за тялото, за всеки един човек. Всеки човек, който уважава себе си, би трябвало да ползва Health Mission. Какво имам аз? Значи алоe вера ми беше пристигнало. Коя алоe вера имах вътре? Аз имах алоe вера с джинджифил. Тя е много добра. Препоръчвам в момента за зимно време да се пие алоe вера с джинджифил и лимон. Вижте само каква комбинация алоe вера, които всички знаем, цял свят, че тя има свръх свойства. Джинджифил е един антиоксидант за нашето тяло, предпазва
предпазва в момента и лимон. Витамин С. Също така вътре имаме коластрата. Тя ми е любима. Ако в момента ме слушате, аз бях пълна. Още гласа ми някакси. Но само за 2 дена се оправих с коластра, витамините и всички други останали продукти, които аз си приемам. Също така каналоя, канабиса на алоe вера, който имаме. Не си представете, че е някакъв си канабис да ви замай главата. Уникален. Когато при спешни случаи аз винаги си взимам. Така, какво да имаме ние? Лива супорт. Лива супорт е за нашия филтър за бъбреците. Както знаете, за черния дроб. Какво казах бъбреците? Извинявам се. За черния дроб, защото той е нашия филтър. На етапа на страна, нали, в момента не искам да се базикам, но това е много важна съставка за нас. Просто е уникално. Защото ние години наред трупаме този филтър, който се опитва да пречисти, но колко ще чисти? Трябва му нещо, което да му помогне. А това е спасението. Какво имам после? После имам Про 12. Най-добрия, който съществува. Пробиотик. Всички сте чували за пробиотици. Много хора рекламират пробиотик. Всяка сутрин трябва да приемате пробиотик. Така. Аз ще ви кажа едно. Пробиотик на компанията Ever Health and Beauty е единствения двойно капсулиращ. Не съществува друг. Така, защо е двойно капсулиращ? Защото когато приемаме пробиотика и той стига до едно определено тяло, до едно определено място на нашето тяло, цак и той се разпръска. И не може да свърши работа. А пробиотика на Ever Health and Beauty е двойно капсулиращ и когато го приемаме, той достига до тънките черва. И чак тогава се разпространява и отива точно на място, което трябва да се защитат нашите черва. Това. Значи, Health Mission, програмата, какво има вътре? Коластра, лива супорт за черния дроб, предпазване на нашите черва, това е основата. Пробаланс, за да балансираме всичко, което ни липсва в нашия организъм. И алоe вера, която пречиства всичко. Също аз имам и парфюмите. Да ви кажа истината, тези парфюми си ги поръчвам отделно за хора, които искат да пробват, защото винаги идват вкъщи, рекламирам, но всеки иска да пробва всичките аромати. Имам доста от тях, но нямам всички мъжки, затова ползвам тестовите, как се казва, да, за да може всички да са доволни. А също така всеки, който се записва при нас, винаги му пращаме парфюм, подарък. Това е от мен. Благодаря за търпението, което имахте и ме изслушахте. Довиждане, до нови срещи, може би пак някой ден ще пусна друго видео. Чао!